Там нормално не може да покажеш. Хареса ли ти тук на Бояра как горе? Много хубаво. Иска една гумичка и Гума и ги двяшки. чупиш диференциали и тогава ще ги Не, няма ги чупа, аз ще ги сменя преди това. За кога ги чупа? Аз нали се, че ги чупа на някой Балкан, няма ги чупа на равното. Да. Не, бати филм аз. Аз разбирам на равно да ги щупа, да карам докато ги щупам, аз ще ги щупа на такова място. вземат от голям мотор или от... Не, автормаркет си ги има такива от Ашкровц. Да, в колата я сложих. От Ашкрофт ги има такива, ушки им са много по-здрави. Никой не ги е чупил. Ляво, така. Това е. Добре. Значи минава така, където минава той. Аз не знаеш, че обичам да ме е трудно, разбира се. Ти си висок, може и в коловоз да влезнеш. Къде влезам там? Но по-добре е в ляво, където минава доктор. Много апарати, много нещо. Чай да ги снимам, киса как са накацали по хълма. Навсякъде телефони. Как ще се представи? Кой сега, доктор? Ей, след това съм аз. След това си. Ако искаш да имаме фотоапарата и все. На твой телефон? Да. Дай ми го. Чай сам аз снимам, доктор, и ще го дам. Нещо анкаре ми тропа, няма радва как тропа. Опа, нещо спряхме там. Лошо. Той няма пауър. То не може да издропа. Мирон, дай го накланя. Значи няма го дигаш е така на бъя. Вертикално. Кой да е спре? Не, мина. Браво! Изкефила. Издрифти го, че! Издрифти го, бе!